Добре дошъл в днешната практика. Днес ще се отдадем на време за себе си и за бебето, за да се подготвим за едно позитивно раждане с помощта на тези утвърждения, които съм приготвила. Настани се удобно и подари това време за себе си и за своето бебе. Когато си готова, направи няколко дълбоки вдишвания. Усети всяка част от твоето тяло и му благодари за цялата енергия, която дава на твоето бебе. За това, че подхранва не само теб и твоето тяло, а и това на още едно създание. Изпълни дълбоко дробовете си с въздух. Усети как кислорода достига до всяка клетка на твоето тяло и до всяка клетка на твоето бебе. Ти зареждаш себе си с жизнена сила и с всяко издишване се отпускаш все повече и повече. Ти си в пълно спокойствие и нямаш никакви очаквания от днешната практика. Нямаш никакво бързане за следващите задължения и задачи. Времето не е важно. Отдай се на това, което чувстваш, на усещанията в твоето тяло, на усещанията, които ти предава твоето бебе. Повтори след мен следните утвърждения. Ако искаш, можеш да го правиш на глас или на ум. Използвай начина, който усещаш и е най-ефективен според теб за дадената ситуация. Аз имам сила да създавам живот. Знам, че моето тяло е създадено и подготвено да роди моето бебе по най-добрият възможен начин. Аз съм свързана с живота. Аз мога да родя и да износя своето бебе. Вярвам изцяло в моят инстинкт за раждане. Раждането е чудо, но то се случва с лекота. Виждам раждането на моето дете като нещо съвсем натурално, нещо много лесно и много здраво. Взимам най-добрите решения за мен и за моето бебе. Подготвим се с емоция за момента на раждането. Раждането е естествен процес за моето тяло, ум и за моето бебе. Вярвам в себе си, вярвам в своето тяло и вярвам в моето бебе. Изпълвам тялото и ума си с хубави неща. Колкото повече наближавам момента да се роди моето дете, аз съм все по-спокойна. Имам всякакви ресурси, от които се нуждая за раждането на моето бебе. С всяко вдишване, моето тяло се отваря още повече, а бебето слиза надолу.
Визуализирам моето бебе как излиза от тялото по здравословен и лесен начин. Моето тяло е създадено за този процес. Знам, че моето тяло се адаптира и може да се отвори по перфектният начин, за да излезне бебето ми през него. Моето тяло има съвършен размер, за да може да се осъществи едно лесно раждане. Колкото повече се успокоявам и отпускам, толкова повече се отваря моето тяло. Моето бебе е здраво и силно. С всяка контракция се чувствам все по-отпусната. С всяка вълна аз съм все по-близко до това да видя моето бебе. Вярвам в моите инстинкти. Знам, че моето тяло ще започне родилният процес в най-доброто време за мен, за моето тяло и за моето бебе. Тялото ми е подготвено да роди бебето по съвсем сигурен начин. Освобождавам се от какъвто и да е натиск да бъда перфектна. Правя това, което мога, и то е достатъчно. Всичко, което правя, е перфектно за мен и за моето бебе. С напредването на моята бременност се наслаждавам на всяка промяна. Оценям работата, която върши тялото ми за мен и за бебето. Тялото ми се отваря, за да даде път на моето бебе. Моето бебе ми дава сила, за да правя каквото и да е. Сърфирам през вълните с контрол и спокойствие. Аз имам силата, от която се нуждая. По време на раждане съм отпусната, синхронизирана с ритъма, който води моето тяло, в перфектна хармония с моите инстинкти. Приемам всички усещания на родилния процес. Оставям бебето да води ритъма на раждането. Вярвам в моето тяло. Давам на бебето всичко, което имам. И чакам с позитивизъм и спокойствие момента на раждането. Колкото повече се отпускам, толкова повече се разширявам. Приветствам всяка нова контракция. Моето бебе се ражда в перфектния момент. С всяко издишване се изпълвам със спокойствие, а с всяко издишване освобождавам напрежението. Моят ум утихва, за да може тялото ми да се разтвори
и да роди моето бебе. Страховете ми отиват на една страна. Аз съзнателно успокоявам своето тяло. Чувствам се сигурна, защото мога да се справя с всичко, което е пред мен. С всяко утвърждение създавам пространство в моето тяло, за да се роди моето бебе. С всяка вълна бебето ми е по-близко. Колкото повече се отпускам и разширявам, по-бързо се ражда моето бебе. Чувствам се щастлива от това, което давам от себе си. Чувствам се щастлива и подготвена да се срещна с моето бебе. Чувствам цялата сила, която носи в себе си. И вярвам напълно в процеса, в своето тяло. Аз знам, че мога да родя. Знам как да родя. Усети емоциите, които се събуждат от теб след тези утвърждения. Усети вътрешната си сила. Усети твоето бебе, ако вече е в напреднала фаза, може би усещаш неговите движения. Подари си това време за връзка с него или нея. И малко по малко, когато си готова, се върни в ежедневието. Но не забравяй, че ти си подготвена на 100% за всичко, което ти предстои. Ти имаш силата и имаш ресурса да родиш по естествен и лесен начин. По най-добрия начин, който сте избрали ти и твоето бебе. Благодаря ти, че остана с мен до края. Ако искаш още такива видеа, ще се радвам да се абонираш за моят канал и да следваш страничката ми. Благодаря ти!